всички постелки за йогата. Утре тръгваме в 6 и нещо. Добро утро. 6:30. Котка. Здрасти. Трябваше с нощи да си кача багажи в колата, обаче не стана. Да сега е целта ми да половин час, за да съм тръгнала. Да. Дай да махна само радиатора. Вентилатора. Радиатора показва вентилатора. Как се затваря вратата? Ето ми е камерата. Как не мога да затворя вратата? Чакай, сега ще видим. Може и проблема да е в мен. Ами в мен е проблема. Аз съм трипси. Добре, началам. Просто е така нали тя е дървена. Просто самата резиденцията е произведение на изкуството и един експеримент. Добре, проблем е в мен. Да. Аз се затварям да се оправя. Добре. Сега ще свична, защото снимам с телефон. Настанихме се, само ние сме тук все още. Трябва да снимаме снимки. Трябва да се оправя и да се разтегна, защото съм схваната. И днес не мисля да снимам практиките. По-скоро ще ви покажа мястото, докато все още няма хора и няма да бъгвам никой, защото просто искам да се запозная с всички на спокойствие, без да ги снимам. I was made for loving you, baby. И да ви покажа реално резиденцията. Така, първо обаче ще се оправя. Хайде да се оправя. Тук е много тъмно. Това обаче се оправя навън, защото тук светлината не става. Да. Иначе обектива е много хубав. Не се виждаш на това. Направихме да го. Не можем да оправим настройките на една камера. Сега ще се оправим. Така е. Стефане, моля се другия път. Кажи да не ги прави толкова топли направо. Ами те всъщност неговите видеа стават яки, ама може би той после си ги пипва. Това е на най-голямата стая. Тук ще има 3 човека. Много яка баня. Няма да ги влизаме в банята. Бам! Като няма хора, ще да ви покажа палатките. Къде отиде Сезен? Ето я Сезен. Вики. Колко си човек? Влизам ли в кадър? Аз съм ти до гърдите. Чак много е смешно. Влизам ли в кадър? Не, всъщност не. С моите дете. Добре. Обличам се за снимки. Мятам едни бански, за да снимаме в ръката. Надявам се да умрат стута. Така, това реално не е облекло, с което ще снимам, просто отдолу съм с бански. Това са дрехите, с които съм се покрила. И си вземам още дрехи за преобличане. Там са 2 каравани. Цялата организация буквално 1 месец назад беше супер изконтролирана. Даже прекалено. Ехо! Вчера и днес бум! Всичко с главата надолу. Ама няма нищо. Ето ги! Не се стига до там. Сега трябва да се върна. Ти снимай. Имам и други пански, които може да чакаме. Ще стане добре? Мисля, че стана, да. Окей. Май сме готови. Да. Направихме много яки снимки. Супер ползотворен ден. Утре се отдавам на почивка. И ако мога да порева на някоя психологическа група, би било супер. Яна ме скастри, че отворих палатката преди да е снимала.
Искам да се чуя как се отваря ципа. Добре. Много ви е яко. Топ. Волк. Палатка тук. Всъщност това е... Тази е тройна. Тя е за едно друго семейство с дете. Има още едно с по-голямо дете. Много яко. Много яко, да, и две кучета. Да, освен тези двете. Не, тези двете. Не са ли ви достатъчни? Искам още. На това дърво снимахме. Първото хапване е след малко. Танцувайки. Свободна програма. Тя не ма кара да прави нещо. Виж сега, ти си избрал този живот. Инфлуенсърския. Да, ама, примерно, твоя от морето. Аз се чудя да видим смисъл да окачвам, защото... Да, защото то сега е край на септември. Все още е валиден, но аз не съм го монтирала. Това е, че аз се чудя. Според мен дори отиш октомври. Пак ще се гледа. Да. Нашите фенове искат да знаят. Просто не се монтира истината е това. Мила, извинявай. Това изглежда брутално. Кучето помириса. Ферма, само погледнете за каква краса. Той иска да има пица навсякъде, да. Много яко. Пише на хората да идват. Да, пиши им. Хайде. Ставам и се хващам за сърцето и казвам нищо. Всички са на йога. Ще свършим малко работа. Так. Иначе, това е нашата стая. И по принцип имаме и детско легло. Въпреки че Явор сигурно ще спи при нас. Споко, това не е истинската гонг медитация. Роси я води много по-добре от мен. Приключих! Толкова сте ми платили. Йогата и гонга приключиха. Аз днес ги изкипнах и за мен са утре сутрин. Чувам кола. Мисля, че идват последните хора. Аре! Сега въртаме тук. След половин час имаме вечеря. Колко е красивичко. Почти всички дойдоха. Мила от бъдещето е, която монтира по пижама. Може да не се усеща така, защото имаме доста снимки и този влог, но всъщност имаме много малко хванати моменти от ретрита и много набързо искам да разкажа как преминаха 4 дни и какво предстои. Ще има още един влог с следващите, но няма как да се схване какво беше просто от тези две видеа. Бяха много пълни дни. Много добре се опознахме. Практиките се вписаха перфектно. Имаше хора, които посетиха всички. Имаше такива, които посетиха само 2 или само една. Груповата психотерапия разтърси много хора. Това беше със сигурност. Не може да се опише, но беше наистина страхотно изживяване. Йогата и гонг медитацията, особено навън сред природата, бяха... Времето беше супер. Това, което споменах в началото, че има влог, има снимки, но отвъд тези организирани, така да кажем, моменти за снимане, всъщност ние
присъствахме постоянно, не сме си стояли на телефоните, не сме снимали. Беше много истинско. Ако ви е интересно каква е била програмата, на Instagram страницата на Преживей има информация, на сайта на Бедуин също има информация и в момента подготвяме програмата за следващия ретрит, който ще бъде май месец, 22 до 25 май и ще бъде изцяло женски. Също ще има йога, ще има практики по дишане и групова психотерапия отново. 2 дни поредни, а целият ретрит ще бъде 4 дни. Така че, ако имате въпроси, пишете в коментари или на Instagram страницата на Преживей. Чао!